София и за Пловдив, успяхме да намерим яйца малко под 30 стотинки. Така ги бяха направили 29,9. Преди около 10 на дни нямаше такива цени. Най-ниските цени бяха на 34 стотинки. Нашия клип също успя да си купи яйца на цена от 27 стотинки за брой, при това само на 70 км от столицата, само че не в България, а на пазара в сръбския град Димитровград, първото населено място след западната ни граница. Оказва се, че в пазарния петъчен ден десетки български семейства щурмуват Сърбия, за да заредят хладилниците си. Яна Николова и Десислав Митов провериха защо. Тук можете да намерите всичко. От пакетчета на Талин през текстилни изделия до всякакви хранителни продукти и домашно производство. Нашето маркетингово проучване на сръбския пазар започва от тъгията на марка. На колко продава яйца? 15-16 динара или 27 български стотинки на яйце. Била си яйцата, сега този момент са двойно по-скъпи. Разликите не спират до тук. На колко продава? 350 динара за килограм. Обърнато български пари, това прави точно 6 лева и 30 стотинки за кило градински сръбски чесък. Сега към салатата. 70 стотинки маруля, 70 стотинки репички, по 60 стотинки за